Раздел цели изрази, тема умножение на многочлен с едночлен, умножаване на многочлен с многочлен и съответно тъждествени изрази. Умножение на едночлен с многочлен означава едночленът да се умножи с всеки едночлен от многочлена. Нека да погледнем първа задача. 2 пъти хикс по 3 пъти хикс минус хикс на 2. 2 пъти хикс е едночлен, т.е. имам коефициент и променлива, свързани с знака за умножение, който е в нормален вид. Нямам повтарящи се променливи. Умножавам едночлена с всеки един от членовете на многочлена. 3 пъти хикс по 2 пъти хикс, 3 по 2 дава 6. Хикс по хикс, съответно хикс на 2. 2 пъти хикс по минус хикс на 2. Плюс по минус дава минус. 2 по 1 дава 2. Хикс по хикс на 2 дава хикс на 3. Ако едночлена пред многочлена е с знак минус, този минус променя знаците на всички едночлени, участващи в многочлена. Минус хикс квадрат по скоба 7 пъти хикс на 2 по y плюс хикс на 3. Затваряме скобата. И започваме умножаването. Така, поглеждаме отново примера. Минус по плюс дава минус. 7 по 1 дава 7, хикс на 2 по хикс на 2 дава хикс на 4 и игрека го преписвам. Минус по плюс дава минус. Хикс на 2 по хикс на 3 дава хикс на 5. Без значение дали е отпред или е отзад едночлена, с него се умножава всеки един от многочлените. Да кажем тук, хикс по 2 пъти хикс дава 2 пъти хикс на 2. Хикс по минус y плюс по минус дава минус, хикс по y дава хикс y. Съответно, тук имам да умножа 2 пъти а по многочлена 3 пъти а минус 4, и минус 1, тъй като нямам нищо, това означава все едно, че имам единица, по а минус а на 2. Умножавам. 2 по 3 дава 6, а по а дава а на 2. 2 по 4 дава 8 пъти а. Минус по плюс дава минус а, минус по минус дава плюс а на 2. И сега започвам да оглеждам многочлена, който получих. 6 пъти а на 2 плюс а на 2. Тези два едночлена са подобни и мога да събера коефициентите. 6 плюс 1 дава 7 пъти а на 2. Минус 8 пъти а, минус 1 а. Отново са подобни едночлени и мога да събера коефициентите. Минус 9 пъти а. Тоест, когато имам да умножавам едночлен по многочлен, и това може да се случи не само в един израз, ами и в два, както видяхме, то тогава привеждаме многочлена в нормален вид. Така, какво се случва, когато имам да умножа многочлен по многочлен? 3 пъти y плюс 2 по 1 минус хикс. Взимам 3 пъти y, което ми е единият многочлен от единият многочлен. И умножавам всеки едночлен от вторият многочлен. 3 пъти y по 1 дава 3 пъти y. 3 пъти y по минус x плюс по минус дава минус. 3 пъти x y. 2 по 1 дава 2. 2 по минус хикс дава минус 2 пъти хикс. Нямам подобни едночлени и затова многочлена остава в този вид. Тук съм дала
един пример, при който при умножаването на многочлен с многочлен, тук се получават противоположни едночлени. Като знаем, че сумата на противоположните едночлени дава 0. И окончателно изразът придобива този вид. Какво означава тъждествени изрази, въобще тъждества? Два цели изрази наричаме тъждествено равни, ако за всяка стойност на променливите в тях, съответната им стойност е равна. Замяната на израз с тъждествено равен на него наричаме тъждествено преобразование. Равенство, двете страни на което са тъждествено равни, ние наричаме тъждество. Установяваме верността на някакво твърдение или равенство и наричаме, че и казваме, че това твърдение или равенство е доказано. Имаме доказани няколко тъждества, които на вас са ви преподадени като формули за съкратено умножение. В задача 3 ще се спра върху всяко едно от тъждествата. Тоест, върху всяка една от формулите за съкратено умножение, което сте разглеждали в училище. 5 плюс А на 2. Какво дава това като тъждество? Тоест, като формула за съкратено умножение. Дава първото на квадрат плюс 2 пъти първото по второто плюс второто на квадрат. 5 на 2 е 25, 2 по 5 е 10 пъти А плюс А на 2. Y минус 8 цялото на квадрат. Това дава първото на 2 минус 2 пъти първото по второто плюс второто на квадрат. Y на 2 минус 2 по 8 е 16. Y 8 на квадрат е 64. Т.е. тук при формулата за квадрата разликата в знака е само при удвоеното произведение. C минус 1 на трета. Това дава C на трета минус 3 пъти първото на втора по второто плюс 3 пъти първото по второто на квадрат минус второто на трета. И тук съм оправила едночлените да станат в нормален вид. Тоест, когато имам минус и е на трета степен, знаците се редуват плюс, минус, плюс, минус. Когато имам същата формула, но е с плюс, навсякъде знаците са плюс. И дава същото. Първото на трета плюс 3 пъти първото на квадрат по второто, плюс 3 пъти първото по второто на квадрат, плюс второто на трета степен, като тук отново съм привела едночлените в нормален вид. Тоест, извършила съм каквото има да се върши. Примерно тук 3 на трета е 27. Когато имам х минус 3 по х плюс 3, ако тръгна да ги умножавам, както беше тук многочлен по многочлен, аз видях, че се получават подобни многочлени в средата, които се съкращават, т.е. които дават сума равна на 0. Т.е. това равенство дава директно х на 2 минус 3 на 2, което е х на 2 минус 9. При много задачи е дадена, да кажем, тази част и трябва да я направите в този вид. Като, да кажем, ако имате, разложете на множители изразите. Да кажем, ако имаме y на 2 минус 25, тогава това ще стане y на 2 минус 5 на 2, което пък ще даде y минус 5 по y плюс 5. Тоест, нали, тук формулата може и в двата варианта, както и всяка една от останалите формули съответно. Последната формула, върху която ще се спра, или последното тъждество, върху на което ще обърна внимание, е следното. Х плюс 9 по х на 2 минус 9 пъти х плюс 81.
Това връща първото на трета плюс второто на трета. Защо плюс? И как разбираме? Този знак тук е еднакъв с този знак на първата скоба. Съответно, 9 на трета е 729. Тоест привеждам едночлените отново в нормален вид. 2 минус А по 4 плюс 2 пъти А плюс А на 2. 4 мога да го представя като 2 на 2. И тогава отново ще имам ето тази формула или това тъждество. Като този път знакът ще е минус, тъй като знакът в първата скоба е минус. Привеждам едночлените в нормален вид и окончателно получавам 8 минус А на трета.